Алгоритъма как работи? Обяснявам. Веднъж за винаги. Повече не искам да ми задават тия въпроси. Това си ти. Ти казваш, аз ще направя клипче. Правиш това клипче и го пускаш в TikTok или в която и да е платформа. И отива при цар алгоритъм. Алгоритъмът казва, добре, дай да го пусна аз на този човек. И човека го вижда и е просто бате, шаш и паника, той е като леле, това е най-хубавото нещо, което съм виждал. След това той ви последва, той ви харесва клипа, той ви оставя коментар, той го споделя, той го имаше репост такова в TikTok, той го качва на стори, той го всичко го прави, последва ви, целува ви, гледа ви, цъка ви, прави ви така, че Алгоритъма казва, мале, много хубави емоции причини на моя необезпокоен юзър, затова дай сега да го пусна на още такива необезпокоени юзери, че да им хареса на тях. И ако клиповете имат никакви гледания, под 1000, под 200, под 300, нещо е такова, абсурдно малко. Това значи, че алгоритъма ви е пускала някакви хора в началото и бил като, ето бе, рандом хора. И рандом хората, които са го гледали, са като, какво е това, бе, скрол? Нищо не схващам, не разбирам, не ми е ясно, какво ми говори то скрол. Просто няма стойност. Никой не разбира за какво става въпрос. Окей? Съответно, така работят алгоритмите, повече въпроси не искам да съм чул.